Чук-чук. Чичо доктор да е тук. Здравейте. Знаеш ли какво е това? Търсихме ви, обаче сте ни дали фалшив адрес. А ти си ми дал фалшива диагноза, животно! Объркали с типките, искахме да ви кажем. Имам вестибулопатия, нещастник! Имам вестибулопатия, палачо! Мога да живея 100 години така! Чакай! Какво да те чакам? Съгоре да ти отворя черепа или искаш да си запиша часа? Моля ви се, ще ви компенсирам. Как ще ме компенсираш? Как ще ме компенсираш за това, че умира хиляди пъти на ден? Как? Кой е собственика тук? Аз и още двама колеги. Значи ти отпадаш! Утре ми прехвърляш всички дялове на клиниката. Иначе ще те пратя да си лекар в Орландовци. Ясен ли съм? Ама чакайте, как? Няма как! От утре тая клиника ще прави само цици!